всички Roblox 7 чучук, аз и Георги Дуета с Мосем. И днес ще Той играя снима клип на Майнкрафт. Да, бе, да. Това е Outlast. Ей, Клипове. да. Не съм си имал Outlast. Още зарежда, за какво зарежда? Джок зарежда. И мисля да си пром късмета. Зарежда голям купон. Окей, давай. Играта изглежда яка. Аз играх малко. Се оплаши. Много. Играта е готина. Аз се стреснах. Как кой не изскача? Да, той седи в количката и той да съм. скача. Да. Но това е сякаш шира, да. Това още в началото, че ми в хотела. Не може. Той кара сам. Човек, да, ама с колко кара? Сега ще кажа. Не мога да видя и какво. Да. Що е такова? Сигурно. Точно Защо е 10 часа? 10:79. Защото показва, той има такива, нека показва. Outlast. Излим клип. Да. Добре. Значи, собствено желание отиваш там. Ами, не по негово, той сам си кара, че Да, съм си кара. Такава е играта, позната. много насича в началото. Чай вземи. Това той сега ще се оправи. А какво е сега? Нещо. Те са ми те работи документите. Камера? Вземи камерата. Слагам и батерията. Това е за нощ. И сега излизаме. Добре, там няма никой. Добре. Виждане. Интерес за пидалго. Много е тъп, хора. По-добре да е отвънка, отколкото вътре. Те как ще влезеш вътре? Ако не е тайна. Също не. се излиза. Да, лесно се влиза, ама чай ще им документите. Добре. Мичето е тук. Окей, сега какво беше? Left mouse. Не бе, Мите, какво правиш? Не, Мите, идей! Баби ти лука! Няма, аз не мога. Баби ти лука! Няма, никой няма да прави лука вече. Окей, хора. След малко е сега. Мите, виж, ще Качваш ли, ако не е тайна? Ще го качвам. Няма. Бързо, окей. Те само го слушат, ненавиждат. По-добре да избягам. Няма. А, може да чиш? Не. Това не е критикира. Това не е толкова, колкото Майнкрафт, ма по-реалистично. Знам, че Добре, ето Goat Simulator. Добре, хора, сега ще се качим тук. И сега трябва да има... Значи, тук трябва да има нещо. Който е играл на Goat Simulator, Spacebar. да хареса този клип. Да. Добре, качих се. Какво ще стане? Какво ще стане? Не, слушам музика. Прозорец, влизай вътре. Може да се Да, някой загасила на пъта. Излиза. включва и нощното виждане. Зомбито. Няма се. умреш, ще се Това е Това на реалността. библиотеката ли? Сигурно. А, не, това е... Опа. Тук е страшно. Няма къде да излезеш. Мислиш ли? През прозорец давай. Не е верно. Виж сега, нали тук е заклеща. Тук сме затворили. Да, май може няма да. Тук е зомби. Няма сега зомби. Зомби! Кой е направил тази бъркотия? Сега гепам. Така. Окей, хора, минахме. 216. Ние бяхме... Ние на екскурзията бяхме 203. Така сме ги. Опа, някой затвори.
Тук е банята. Оле. Какво? Той отвори вратата. Ще му подгони. Оня. Заудия. Чакай, където ме хвърли. Доктора. Не, където ме хвърли през терасата. Ето. Оле, бързо, махай се! Омага. Окей, хора. Като скача... Сега затваря очи, че чуле. Няма, ще гледам. Лей, броли. Това е... Той е бистро него. Окей, хора. Това е някакъв хорор игра. Какво да правим? Сега мисля, че ще му падне. А той къде е сега? Той го знае. Тя вечер ли? Ми, да се. Кога ще стане ден? Не знам, сега ще му падне си. Тогава се опитва, защо махна. Тук е залючено. Нали? Сега ще погледна тук. Махни камерата, по-готино ще се вижда. Little fake. Мой това е от начало. Не мога да още. Ето, събуждам се. Свестява се, свестява се. Какво ще стане? And who are you? Какъв си ти, бе? То още е тук. Той I ти see. гледа камерата, е. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. Камерата голяма. Да, You have a calling. Голямата. И колко реалистичен ставаш. Сега убиха ли го? Това да не беше доктора. Не, А къде е доктора? доктора е болт. Той ни беше от това закрили. За камерата. Той ли ги уби всяко? Откъде знам? Сигурно, че аз О, касиера. Още тук има ли нещо? Цъкай на компютъра. Чакай да погледнем. Добре, нямаме нищо на това. Документи. Нямам нищо. Добре, Само сега дето е видим малко документи. отрепан, нямам нищо. Трябва да правим. Това мисля, добре ще има да Да си излям като. Ти какво правиш, докато не можеш да го убиеш? Който, скри се. Става тук. Ба. Тук са наврени хора, скажете. Ще изскочи зомбито. Тия мърдат ли внимавай? Не, той е умрял. Да. Разбира, те го взе в склад. Това е склада. Часовник в склада. Security. Добре, трябва някакво пароло за това сигурно. Да, трябва да ти. Ние преди влезахме в тази стая. Да. Да, и сега излизаш тук. Това е... Още да. Няма нищо. Аз мисля това да е клипа. Тук има ли нещо? Не. Тук някакви документи, да. Какво сега тук събираш документи? Да. Парола за Фейсбук. Не. Не. Той работи, ама... Windows 7. Окей, хора, това мисля да е клипа. И Надявам се да ви е какво направихме харесал. в този клип? Еми, Седва. такова ми от началото. И надявам се да ви е харесал. И довиждане.